Приятели, здравейте, добър вечер. Днес ще продължим темата, актуална тема, свързана с предстоящите избори. Първо, искам да разсея някои съмнения, понеже видях няколко коментара по този повод. Защо коментирам селективно? Защото съм човек с мнение и с позиция. И коментирам селективно, естествено, това, което ме интересува, тези кандидати, които ме интересуват, тяхното поведение и, разбира се, тяхната квалификация и интегритет и годност. Годност да се явят на избори за кмет на София и пригодност да изпълняват длъжността кмет на София. Това не означава по никакъв начин, че не съм критичен към сегашната управа на града, в никакъв случай. Категорично не съм съгласен с, например, внушенията колко хубава е станала София. Вероятно е много хубава София за тези, които са преселили преди 10-15 години в този град и са дошли от някои територии, в които, прибирайки се към вкъщи, трябва да прескачат конски фашки, да речем, по улиците, по пътеките. Нищо лошо нямам против, конете нямам и пътеките нямам нищо лошо и нищо против. Но за мен, като човек, който е роден преди няколко десетилетия в София, преди 50 години, и който я помни до края на комунистическата ера, епоха, и 30-те години след това, София за мен, за съжаление, с нищо не се е променила. София не успя да стане един истински модерен европейски град, София не успя да стане красива европейска столица, София не успя да стане наистина хубав мегаполис с атрактивен, не е изложително да стане мегаполис, но един хубав, красив европейски град с приятна атмосфера, с адекватна възможност да, примерно, да се насладиш на някакво културно наследство, историческо наследство и така нататък. И за мен едно от най-големите престъпления, много пъти съм го казвал и ще продължа да го повтарям, на сегашната управа на града, а именно на ГЕРБ, които управляват от 2006 година, това са близо 15 години, 13 или колко там години се падат, 13 години може би, това е, че те систематично отказваха да изпълнат едно задължение по закон и най-вероятно никога няма да го изпълнат. Закон на национално ниво и, разбира се, и решения, управленски решения на местно ниво, а именно план за управление на историко-архитектурния резерват Сердика Средец. Защо не искат да го направят това нещо? Защото ако приемат такъв план, този план би означавал за цялата тази огромна централна част на града, в която, примерно, веждичката много обичаше да копае с картицата. Свидетели са ми казвали, че тази картица, като копае тунелите за метрото, унищожава всичко, през което мине, без да се интересуват археологическа ценност, исторически находки, културно-историческо наследство, майната му. Това е стила Вежди Рашидов, Министерство на културата и Йорданка Фандъкова, столична управа. И точно по тази причина не искат да приемат план за управление на ИАР, се казва, историко-архитектурен резерват София Средец, защото този план би означавал навсякъде едни и същи правила. Би означавал каквото важи до църквата Света София, същото важи на паметника Левски, където беше кино Сердика и където сегашната постройка, не знам на кой близък до властта собственик е, направо такова майката на разкопките, които бяха намерени там в основите на бившето кино Сердика, мисля, че беше на паметника Левски. И по тази причина, господин Захариев, не си прав, доста се промени и малкото останали културни наследства изчезнаха. Абсолютно съм съгласен с вас. Бях се подготвил да ви отговоря много по-остро, но така реших първо да прочета преди да ви отговоря и съм напълно съгласен с вашата забележка. Така че София се променя към лошо и в никакъв случай не съм съгласен с тези заклинания, които чувам включително и в тази кампания. Не минава интервю на Фандъкова, в което тя да не спомене метрото като някаква придобивка, която ние дължим на нея и трябва на нея лично и на господин Борисов, не ръцете ми, краката да им целуваме, за това, че имаме късмета в почти средата, ще стане скоро, на 21 век, да се возим на метро. Мисля, че това е срамно, ако някой политик се рекламира, саморекламира и самоизтъква,
през факта, че работи систематично за създаването на нещо, от което всеки европейски град, столичен, голям европейски град, абсолютно задължително и безусловно има нужда. И да не говорим, че има градове, които имат от по няколко века, айде, не знам дали няколко века, но от 100-100 и кусор години имат метро. Така че ние не откриваме парната машина или топлата вода, а ние правим нещо, за което много сме позакъсняли. И също така тия двамата, които се хвалят непрекъсно с метрото, настоящия кмет и настоящия премиер, забравят, че първото открита станция на метрото е от техния мразен от тях, а и от мнозина премиер Иван Костов. Но това е една друга тема, за която има кой да разказва след време. Така че избора ми да коментирам госпожа Манолова, другарката Майя, е, разбира се, мой субективен личен избор. Защо? Защото същата тази госпожа другарка беше изключително активна, когато всички ние масово, предполагам, че тук, ако следа внимателно сега вашите коментари, предполагам, че не 2 трети, не 3 четвърти, не 7 осми, ами вероятно 9,9 десети, сме се срещали по улиците по време на протеста през 2013 година и тогава другарката Майя, помните, тя беше острието на БСП. Тя беше тази, която измисли, откри контрапротестиращите, тя направи контрапалатковия лагер от другата страна на Коня, на паметника на цар Совидел пред парадния вход на Народното събрание. Тя беше тази, която обясни, че всички ние сме платени. При това тя го каза уверено, без съмнение. Това е без съмнение и това е, казва тя, временна форма на заетост. Тоест, някой на всеки един от вас ви дава по 20 лева или по 50 лева, за да отидете да протестирате срещу това съвъкупление, което наблюдавахме тогава, да ни да не показвам по-напричени жестове, между БСП, между ДПС и Атака, като основен обект на това политическо съвещаване беше Златния пръст на Сидоров. Помните го този период, ще прощавате моя френски, нали, но понякога така не мога да не се израза по-цветущо, просто защото тези хора заслужават много по-цветущо човек да се изразява за тях и по техен адрес. И понеже Манолова говореше, че ние сме платени, без съмнение казваше тя, че ние сме платени, затова, приятели, аз пък реших да направя една проверка как тя харчи вашите пари. Защото когато, нали, вие протестирате, вие харчите собствените си пари от собствения си джоб. Губите си времето, вместо да се отделите, нали, вместо да се видите с семейство, с приятели, с роднини, с близки, вие отидете на улицата да викате и да набивате там подметки, да търкате по Софийските улици, да протестирате срещу, както казах, политическото съвещаване между БСП, ГЕРБ, пардон, това е друг сюжет, между БСП, ДПС и Атака, което роди плода на това съвещаване, беше Пеевски в кабинета на шефа на ДАНС. И по тази причина аз реших да проверя как тази другарка, която беше острия на БСП, харчи вашите пари. Защото какво правите вие с вашите пари, това си е ваш проблем. Стига да не правите разни неща, които закона не ги разрешава. Но когато Манолова твърди, че някой на някого плаща и така нататък, господин Захариев, моля ви, тук сега ме провокирате, искате да ме нервирате, но няма да се поддам на вашата провокация. И по тази причина, приятели, само секунда, сега ще ви покажа нещо, да не оцеля, ето го. Цак, чудесно. В момента виждате екрана, моя екран, и това е една таблица, която съм си подготвил. Иначе имам я и отпечатана, ето я отпечатана, обичам да говоря с документи, с факти. И ето това е, приятели, заявлението, което съм получил, отговора, който съм получил от госпожа Манолова, на заявлението за достъп до обществена информация, което касае начина, по който госпожа Манолова си харчи парите. По-скоро не си харчи парите, защото как си харчи парите, прочетахме в Биво. И какво видяхме? Видяхме достатъчно основания да мислим, че става дума за едно от двете, едно от няколкото възможни хипотези. Хипотези, повтарям, хипотези, които трябва да бъдат проверени и опровергани, или ако бъдат потвърдени, да се предприемат някакви по-нататъчни мерки. А именно, симулативна сделка, укриване на данъци, покупко-продажба на имущество, на имот, на недвижимо имущество, на такива цени, нереални цени, под пазарната стоеност, което означава автоматично под масата додаване едни пари, клаузата за евикция, говорили сме за нея, помните, включително аз съм писал, нали, по този въпрос. Но сега да видим как другарката Майя харчи парите на данъкоплатеца. Тази таблица, която виждате, надявам се, виждате достатъчно ясно всички. В нея има, аз ще си я гледам тук, да ми е по-лесно, в нея имаме
няколко таблици, под таблици. Това е, нали, един лист, един шит в шит, как се казва, шит с малко по-дълго и, в Google Sheets, в който аз съм си направил труда на база на нейния отговор да систематизирам начина, по който госпожа Манолова, другарката Мая, харчи парите на данъкоплатците. За какво ги харчи? За много неща. Първото нещо, което ще кажа, после ще ви обясня тези числа, тези цифрички по екрана, какво означават. Първото нещо, което ми направи впечатление, е, че омбудсмана е, вероятно, трябва да бъде най-прозрачната обществена институция в България. Защо? Защото омбудсмана е посредник. Това е смисъл на тази думичка, този термин, омбудсман. Той е посредник между гражданите и между властта, без значение на какво ниво и каква форма на власт. Законодателна, изпълнителна, бла-бла-бла, съдебна и така нататък. Омбудсмана е този посредник. Тя има специфични функции, институцията. Може да се сезира при определени обстоятелства дори Конституционния съд. Направи ми впечатление, че в отговора на това СДОИ, по отношение на парите, които харчи госпожа Манолова, бюджета на институцията на омбудсмана на републиката, има много юридически търговски лица, които са отказали да бъдат дадени техните данни. Например, свързани с доставка на компютърна техника. Прави ми впечатление, че за нейния екип от 60 души, обърнете внимание, екипа, щата на омбудсмана на републиката е 60 души. Доколко е необходимо да са 60 души, вие съдете, пишете в коментари, ще ми бъде изключително интересно да прочета вашето мнение, но екипа на госпожа Манолова като омбудсман и на Даниела Ковачева, мисля, че беше в момента, която взе нейната длъжност, тогава тя беше заместник омбудсман, е 60 души. Ще се върна на тази тема по-натам. Сега искам да поговорим за нещо друго. Да поговорим за факта, че много фирми отказват техните данни да бъдат оповестени. Аз ви обещавам, че не знам дали ще мога в близките 2-3 дена до изборите, защото не ми е целта всичко да кажа преди изборите, но постепенно, поетапно, преди втория тур, след втория тур, няма никакво значение, ще си направя труда да проверя кои точно фирми, какви услуги са предлагали и защо тези фирми не искат техните данни да бъдат оповестени. Те са заличени. В отговора пише, всяка трета позиция пише следното, ще ви го прочета. Изрично несъгласие по член 31 от СДОИ. Този член 31 от СДОИ е именно когато трети лица не искат да дадат информация за себе си. Чакай малко са. Те да не би да са по някакъв начин в бизнес отношения с някоя охранителна рекетьорска фирма. Не. Те са в бизнес отношения с омбудсмана на републиката. Тоест, с тази институция, с този човек, с тази длъжност по-скоро не човек, защото човека може да бъде всеки аз, ти, той, тя, без значение, тази институция и тази личност, която е посредника между гражданите и техните права и интереси и властта и държавата. Затова е омбудсман на републиката. И всяка една бизнес структура би трябвало да е доволна дори, че е избрана в условията на прозрачно съревнование, е избрана да предложи своята услуга на омбудсмана на републиката. Не е ли така? Според мен това е така. А кои фирми са отказали да бъдат оповестени? Например, фирми, които регулярно доставят за по 10 000, 10, 12 000 лева компютри. Фирми, които регулярно за по 1600-700 лева на месец поддържат компютърната система. Предполагам, сред вас има IT специалисти. Кажете ми, аджеба, реалистично ли е почти 2000 лева на месец абонамент ежегодно, в течение на почти колко години са това, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, айде 3 години, не 4. В течение на 3 години почти 2000 лева на месец да се дават за поддръжка на компютрите. Всеки от вас има достъп до офиси на свои лични, на свои колеги. Преценете дали във вашите офиси, айде не са 60 души, са 6 души, дали идват не веднъж на месец, а дали идват веднъж на 3 месеца поддръжка, нали, когато има необходимост. Адски ми е странно това. Ако е реалистична тази цена, ако услугата е реалистична, защо тогава, например, не искат да кажат, ние сме еди коя си IT фирма и ние предлагахме тази услуга на омбудсмана на републиката, защото бяхме избрани в условията на прозрачно съревнование и сме предложили най-добрата цена на замесечен абонамент за подобна услуга. Да продължим нататък. Има страшно много, аз може би ще го обобща в най-скоро време, ще продължим, сега съм обобщил само заплатите, ще се върнем само след 3-4 минути на тях. Има страшно много услуги, свързани с рекламни материали.
Момент сега, това е някакъв бутик ли е? Това е някаква търговска марка ли е? Защо трябва да има регулярен месец? Регулярно всеки месец, не месец, регулярно всеки месец или там веднъж на периодика някаква, веднъж на някакво месеца, се изготвят някакви рекламни, печатни материали, видео, не знам какво. Оставам с усещането, че омбудсмана през тези 15, 16, 17, 18, 19 година, 4 години всъщност, може би пълни, е работил като рекламна агенция, като политически пиар инструмент на госпожа Манолова. И факта, че точно тези услуги, които биха дали възможност да бъде определено точно като такъв род дейност, юридическите лица, които са ги предлагали тези услуги, крият името си. Крият кои са те. Така че, приятели, сега да се върнем обратно на темата за хоп. Ето, виждате на този документ, който виждате, нали, на екраните си, съм си направил труда да събера заплатите на омбудсмана на републиката, заплатите и бонусите на омбудсмана и на техните служители. Ще отворя една скоба, започвайки този разговор. Направих си труда днес да проверя към днешна дата. Най-високите заплати са в София. Те са в порядъка 1500-1600 средната заплата. Не говорим, нали, за горната или за долната. Средностатистическата заплата, средната работна заплата е около 1600-1800 лева на месец в София. Средните пенсии за София надхвърлят, достигат почти до 400 евро, а средно за страната средните заплати са някъде около 150 евро. 200 евро, прощайте. 200... Тук малко се загубих. Нека веднага ще ги отворим тези данни, само секунда. Да се върнем обратно на... Ето така, виждате на мен, за да не виждате какво си правя по компютъра, защото не ми харесва да гледате. Така. Сега ще ви ги покажа. Имотите. Да, за съжаление. Както и да е. Средната пенсия за страната е не повече от 150 евро беше, като за София, точно така, за София надхвърляше 200 евро. Тоест между 300 и 400 лева са средните заплати. Господин Захарев, втора забележка ви правя. Second strike. При мен важи правилото на трите страйка, на трите забележки, на трите удара. И сега връщаме се отново за последен път, надявам се, на тази таблица. От нея можем да видим, че средната заплата на омбудсмана през годините е варирала между 2150, ето тази тук, само секунда, сега ще ви покажа, ето тази колона, деветия ред, в момента го маркирах, е варирала между 2150-2148 лева и най-високата стойност за заплата на омбудсмана през 2018 и 2019 година, съответно 5844 и 5559 лева. Не казвам, че не са заслужени. Аз по принцип не съм сиромахомил. Даже обратното, смятам, че държавните служители трябва да им бъде гарантиран някакъв минимум, защото те, особено тези, които са на изборна длъжност, се предполага, че са я взели депутати, министри и така нататък. Нали? Са я взели след като са получили доверието на избирателите. И по тази причина смятам, че това е една прилична заплата за омбудсман. Не ми е за това думата. Ще стигнем по-натам. Заместник омбудсмана е следващия ред. Ето го, този ред, 10-ти ред. И неговата, нейната случая заплата варира, както виждате, 3900, 4700, 4800, 5014 лева. Служителите. Това е интересното. И тук започва истинския разговор. Служителите най-ниска заплата са имали в началото, през 2015 година, когато, нали, Майя Манолова встъпва в длъжност. След това техните заплати скачат на 1800, 2152, 2146 и 1978 през последната година, последните месеци преди Манолова да, нали, да встъпи да влезе в кампанията и да подаде оставка да напусне омбудсманския пост. И тук вече започва най-интересното. Ето тази таблица от 13-ти ред до 17-ти ред,
която описва бонусите. Колонките са по години общата сума на бонусите, които са получавали на всяко 3 месече тези 60 души служители на госпожа Манолова. Понеже виждам, че казвате, че прекъсва, приятели, сега ще ви дам препратка веднага в прощайте, в Facebook. Момент. Така. Сега ще ви дам веднага препратка в Facebook към моя YouTube канал. Ето го, само секунда. Това е YouTube канала на Контракоментар, където много по-добре е видеото, защото YouTube е подходящата платформа за видео споделяне. И сега се връщаме обратно на таблицата с бонусите. Както виждате, бонусите варират средно между 60 и 100 хиляди, даже веднъж през 2017 година, четвърто тримесечие, са били 132 хиляди лева. В следващата таблица, ето тази, която започва от ред 19 надолу, средно бонуси, съм изчислил средно по колко бонуси са получавали всички тези 60 души. Средно, защото вероятно примерно секретаря, началника на кабинета или там, които длъжности има, получават различно, нали, заплати и различни бонуси от примерно служителя в деловодството. Напълно възможно. Господин Цвятков, този прозорец с 30, то е, понеже се уча на операция с тези числа, нали, с римските числа, затова съм си отворил този с хикс, съм си отворил и изчислявам, уча се да изчислявам, да смятам с римски числа. Връщаме се на темата. Направил съм си труда да усредня и можем да видим, че средно бонусите на месец са между, най-ниската стойност е била 227, не, 55 лева има на първо 3 месече, нали, на 2016 година, но средно бонусите са между 227 и 735 лева на месец. Не, нали, на веднъж годината, всеки месец. Изчислено бонусите през сумата по 3 месечие. Това нещо дава това, което ви казвам. Всеки един служител от тези 60 души към основната си заплата, съответно 1800 до 2100 лева, е получавал между 300 и 700 лева, усреднете го, 300 и 700 прави 1500 лева средно, всеки месец е получавал бонус към заплатата. И така стигаме до последната таблица, ето тази, на ред 25, в която съм озаглавил реално месечно възнаграждение, възнаграждение на служителите на омбудсмана, 60 души. И виждаме, че служителите на омбудсмана са работили средно, нали, 2015 я махаме, това са първите 2-3 месеца, докато стартира и така нататък, тя беше избрана в края на годината, не помня кой месец. Служителите на омбудсмана, държавните служители, вашите пари на данъкоплатците, са получавали между 2200 до 2600 лева сумарно, това е била заплатата, която са получавали служителите. Защо казвам, че това е цинично отношение? Циничното в случая е, както каза, че тя се изявява като много така, много защитник, много ярък защитник на правата на унеправданите. Тя е социалист. Когато в България средната пенсия е 300 до 400 в София лева на месец, и когато пенсионерите, които са над, мисля, че беше над 340 лева, не получават надбавки, а когато за всички останали 380 беше, под 380 лева пенсионерите получават надбавки от 40 лева на месец, ти да раздаваш на своите служители бонуси между 300 и 600-700 лева на месец ми се струва изключително цинично и недопустимо. И по тази причина, скъпи приятели, смятам, че това, което ние наблюдаваме в момента, е нещо много за мен лично неприемливо. Това беше, приятели, днешния контракоментар. В отговор на въпроса, тия цифри Манолова коментира ли ги? Ми не, не ги е коментирала, защото никой не е задавал този въпрос. Но сега вече има възможност да ги коментира. Това беше, приятели. Лека вечер. Скоро пак ще се видим. До нови срещи. Не се разделяме.